На 13 декември в Чавдар се проведе отчетно изборно събрание на клубовете на Български младежки Червен кръст София област. Събранието беше открито от Диана Андреева, главен специалист, областен съвет на БЧК София. Гости на събранието бяха кметът на община Чавдар Григор Даулов, представители на областния и на Националния съвет на Български Червен кръст и представители на местните структури от района. Председателстващ на събранието бе Габриела Крайчева. Протоколът бе воден от Борислава Борисова. Дневният ред беше съставен от 5 точки. За областен координатор на Български младежки Червен кръст София област беше избрана Яница Аспарухова, а за заместник областни координатори бяха избрани Зоя Димитрова и Беатрис Благоева. За делегати на Националното събрание през 2023 година бяха избрани Яница Аспарухова и Зоя Димитрова, а за техни подгласници Беатрис Благоева и Кристиян Иванов. Бяха набелязани насоки за работа на Български младежки Червен кръст за мандат 2023-2025 година и план за работата му през следващите една година. Младежите получиха поздравления за добрата си работа и скромни коледни подаръци.